Хареса ли ти сегашното състояние на Левски? Аз не съм човек, който трябва да определя да ми хареса или не, но мисля, че когато има успехи и победи и Левски вкарва, мисля, че това е най-важно, защото трябва да бъдем позитивни и самите вие трябва да сте позитивни. Окей, нали, сега може би ще кажете, играта не е това, което трябва да бъде, но ние трябва да се радваме, че Левски побеждава и продължава напред. Надявам се да продължи напред за купата. Отдавна не сме виждали толкова хора на стадиона. Радва ли те този факт, че има активизиране в феновете на Левски? Ами ако Левски продължава да побеждава, независимо дали само с 1-0, ще върне много хора и много фенове. Мисля, че Левски има нужда от всички тези привърженици, всички, които обичат Левски, да бъдат фенове, да бъдат на терена, защото аз като футболист знам какво да играеш с много фенове и да имаш публиката и подкрепата за тебе. Как върви твоето възстановяване, Валери? Добре, благодаря. Всичко окей. Живи и здрави. Още една седмица, 10 дена и аз се връщам на терена и аз да играя. Ще се върнеш ли в тази форма, която показа преди контузия? Еми, работя за това нещо, за да бъда форма. Айде, оставаме живи и здрави, все пак има други хора. Айде.